България се оказва една от страните в Европейския съюз с най-драстичен ръст на младежката безработица. Данните на Евростат за месец март показват, че на годишна база безработните младежи у нас на възраст под 25 години са нараснали ударно с над 46%. Така от 13 000 през март 2023 година те вече са 19 000 души или делът им е нараснал 9,7 на 16%. С подобен ръст са много малко държави в Европейския съюз. Общата безработица за март 24-та година в Европейския съюз е 6%, 6,5% за еврозоната. Безработицата в България през март е 4% срещу 4,2% за март 23-та година. Надявам се в цялото това четене на данни, уважаеми зрители, да сте се ориентирали чисто визуално за какво става дума. Може би ми се иска да започнем позитивно, че безработицата у нас все още на едни сравнително ниски нива, т.е. нямаме някакви стресови в случая моментни ситуации, в които да говорим за кой знае каква тенденция за повишаване на безработицата у нас. Но всички тези тенденции, ръста на младежката безработица, ще обсъдим сега с Надя Василева, председател на Българската конфедерация по заетостта. Здравейте и добре дошли. И Християн Петков, оперативен менеджер в JobTiger. Здравейте на вас. И така, има ли нещо тревожно? Говорихме си преди да влезем в ефир и ви казах, 46% на мен ми звучи много. Вие обаче казахте, не е нещо вълнуващо. Разкажете ни. Госпожо Василева, давам думата на вас като дама. За мен тази тенденция е съвсем нормална и даже бих казала е положителна, защото колкото хора могат и са намерили формулата да се препитават без да работят, толкова по-добре. Явно има хора, които вече са построили комунизма и се чувстват добре без да работят. Не си работят, но си живеят. По принцип има няколко причини за безработицата. Икономическите фактори, т.е. да няма работа, което, за съжаление или за радост, в България не е така. Работа има, стига някой да иска да работи. Друг фактор е съответно образованието, ако те, младите хора, са се насочили към повишаване на своите квалификации, което, доколкото четем, също не е така, защото по-голямата част от тях нито работят, нито учат. И остават тези фактори, които са свързани с баланса между личен живот и работа. Очевидно, младите хора така са го изместили към личния живот, т.е. те се наслаждават на всичко останало, което вероятно другото поколение преди тях или така наречените родители им предоставят. Да. И от тук идва и финансовия фактор, т.е. те нямат нужда да работят, защото мама и тати дават парички. Точно. Обаче, така, колеги, моля ви, нека да покажем графиките. Имаме ги изработики, продуцента ни Дим Чорданов, да не отива зян труда му, както се казва. Господин Петков, 46%. Много искам да го разнищим този процент, защото наистина като го чуем звучи шокиращо. Не, 46% като ръст е голяма цифра. Но тук има две неща, които бих искал да спомена преди това. Първо, висока младежка безработица има навсякъде. Не само в България, в цяла Европа. И второ, това не е тенденция от тази година. Тя от последните няколко години, не бих казал, че е проблем, по-скоро е ситуация с висока младежка безработица. Друго нещо също, което искам да спомена е, че ние в момента наблюдаваме данни на Евростат. Всъщност по данни на НСИ миналата година ние сме имали не 13-16 хиляди безработни младежи. Сега са 19. Тоест, ако сега по Евростат са 19, ръста не е толкова голям. Тоест, ние имаме ръст, да, има висока младежка безработица, но не бих казал, че това трябва да се приема като нещо толкова страшно и драстично, защото първо трябва да имаме малко критично мислене, да не се осланяме само на един единствен източник. И второ, първичната реакция на всеки човек би било: оле Боже, няма работа за младите. Всъщност това по-скоро е проблем на пазара на труда, че има работна сила налична на пазара, която обаче не може да бъде в момента ангажирана. Не е квалифицирана достатъчно или какво? Както Надя спомена, има младежи, които не са достатъчно квалифицирани, има младежи, които, т.е. образованието не може да насмогне на темповете и на изискванията на някои от бизнесите, но също така и в момента живеем в едни времена, в които примерно, ще дам за пример, ние за вас сме си говорили за тенденциите на пазара в България, за това, за изследванията, които ни правим за обявите за работа. В момента, в края на предния месец, точно преди празниците, секторите търговия и продажби и ресторантьорство и хотелиерство вземат около половината от предлагането в България. Ресторантьорството, примерно, един сектор, в който повечето млади хора, когато искат да стартират своето професионално развитие, започват, защото той не изисква
някаква специална квалификация, не изисква предишен трудов стаж и така нататък. Тоест, имаме невероятно високо предлагане на работа в този сектор и в същото време имаме хора, които по някаква причина не работят в него. Да. А друго, което мога да спомена, нали, сега това е до някъде и лично наблюдение, не толкова се осланям на данни, но мога да ви дам за пример специално тук в столицата. Разходете се по големи търговски обекти, моловете и по заведения. Може да обърнете внимание, че всъщност заведенията за бързо хранене, в които стандартно работят млади хора, обикновено в училищна и в студентска възраст, в момента се обслужват от хора, които са на над 25 годишна възраст. Mm-hmm. Тоест това са хората, които могат да се задържат на такава работа в момента. Сега, тоест, госпожо Василева, работа има, не да няма работа. Защото всички, сигурна съм и вие сте попадали в неформална комуникация с хора, които няма работа, положението е много зле, тази държава на къде отива. Има ли работа? Има ли работни позиции? Абсолютно отворени. Има работа във всички сектори, бих казала, тъй като от Българската конфедерация по заетостта ние правим на всеки 6 месеца проучване за нагласата на работодателите да назначават или да съкръщават хора. Има изключително много работодатели, които искат да назначат. Въпросът е откъде ще ги намерят тези хора. И за мен, ако имаме такъв спад в малото население, нали, да не искат да ходят да работят, очевидно трябва да имаме ръст някъде другаде, да речем във вноса. Така че трябва наистина да намерим някакъв баланс, който да държи тази икономика, за да не се срине. Защото от друга страна, поколението Z, те са много насочени към фриланс, към предприемачество, с развитието на технологиите. Това те означава ли, че не можем да измерим всъщност точно колко от младите абсолютно работят? Абсолютно не можем да измерим. Защото да си фрилансър, иначе е казано да работиш по отделни проекти на свободна практика. Точно така. Винаги ли се... Аз бих казал, извинявайте, че прекъсвам, но бих казал, че е трудно да измерим колко от младите не могат да си намерят работа. Тук има разлика дали не могат да си намерят работа, дали не искат да работят определен тип работа, mm-hmm. Или дали не желаят просто да се занимават с нещо друго, което в момента не пада в методологиите на измерване. Така че все още е малко трудно, но така или иначе, както каза Надя, има доста хората, наистина младите хора в момента, което е много хубаво, между другото. Ние не трябва да се фокусираме над негативното, но младите хора са много по-предприемчиви в момента, много по-смели. Когато започнат някаква работа и тя не ги удовлетвори, могат в кратък период от време да я сменят. Да. Ние сме от едно поколение, което едно време беше учено, работи, стискай зъби, стискай здраво, защото друго няма. Те са много по-смели, съответно могат да си позволят... И свободни. И свободни. И могат да си позволят, ако не чувстват удовлетвореност от определен тип работа, сектор, напускат, занимание, да търсят нещо друго. Друг фактор, разбира се, и времето, в което живеем. Ние сме в момента бомбардирани нон-стоп от всякакви информационни източници, социалните медии, които са силно популярни сред младите хора, постоянно им бълват информация как можеш да забогатееш за 5 дни, да изкарваш 5 цифри на сума и така нататък. Всеки млад човек, включително и аз, когато съм бил на тази възраст, си спомням, че така вярвах романтично, че бих могъл от някъде да хвана златната рибка за много кратко време и да си спестя целият този турмоз с работенето години наред. Така че част от тях също са и в това състояние, в тази фаза, да търсят по-лесните възможности, дай Боже някой от тях да ги открият. Именно поради тази причина не се ангажират с пълно работно време, 5 дни в седмицата, от 9 до 6 и така нататък. Госпожо Василева? Продължете. Променили са се начините на работа и това изключително много затормозява работодателите, защото те не могат да запълнят отворените си позиции. Преди година направихме едно проучване, където 78% от работодателите споделиха, че не могат да затворят отворените си позиции. Тоест, ние имаме много пръчки, ама няма моркови. И очевидно, младите хора не са привлечени от начина на работа. Те са намерили, както казахме вече, други варианти за препитание или така се чувстват уютно в домашна среда или може би помагат на семейния бизнес, освен че създават свой, което разбира се е прекрасно. Но тенденциите са доста притеснителни. Какво ще правим в кратко бъдеще, ако не се автоматизираме? Добре, и понеже сме на финал на нашия разговор, гледам часовника, искам да ми кажете какви са тенденциите към момента на пазара на труда в контекста на числото 4 на 100, 4% безработица, което казахме, че е една позитивна новина, гледам точка на това, че няма кой знае какъв рязък ръст на безработицата.
общо взето от колко година и половина може, си стоим поне, на това ниво? Поне две години и малко сме на това ниво. Да. Плюс-минус, разбира се, малки изменения. И с оглед на това, че много скоро ще влезем в първото 6 месечия на 24-та година. Аз мисля, че притеснителното идва от там, че не можем да привлечем достатъчно хора обратно на пазара на труда. Трябва да се създават условия за по-възрастното поколение да могат да влезат и да работят колкото са готови да работят, защото те имат тази готовност, плюс това са и много по-дисциплинирани и може да се разчита на тях. Така че трябва да обгърнем и обхванем всякакви варианти за привличане на хора обратно на пазара. Вашите финални думи по темата? Моите финални думи, попитахте за тенденциите. Mm-hmm. В момента все още имаме стабилен пазар на труда. На база на анализите, които правим всеки месец, имаме, разбира се, високо предлагане в някои сектори, търговия, ресторантьорство, хотелиерство и производство, в други малко по-малко. Но не трябва да се фокусираме на негативното. За съжаление, така и ние имаме така вродена черта, когато видим някаква статистика, винаги да я погледнем от негативния аспект. Всъщност, тази статистика, този анализ показва, че в момента живеем в едни доста леки времена и можем да си позволим, ако се наложи да не работим известно време, дори да сме млади, дори да сме без опит. Така че дай Боже тези времена да продължат. Притеснително би било, ако живота се промени, както обикновено той върви в такава синусоида, ако той се промени и времената станат по-тежки, ние готови ли сме да ги посрещнем, по какъв начин и какви умения ще са ни необходими, за да можем да се справим с тях. Благодаря ви. Благодаря ви много за този анализ, за това гостуване. Надя Василева, председател на Българската конфедерация по заетостта, и Християн Петков, оперативен менеджер в Job Tiger, в студиото на Твоя ден. Сега, уважаеми зрители, една реклама и директно отиваме към тотално различна тема. Работата на митническите служители, защото над 500 000 къса цигари са открити от митнически служители, скрити в машини. Какви са тия машини? Очаквам да ни даде повече подробности Димитър Иванов, но всичко това е след кратката рекламна пауза. We'll be right back.